Ден за крака. Днес е ден за крака. Понеделник, 9 без 20 и съм се запътил към залата, за да тренирам крака. Днес бих казал, че бъде интересна тренировка, защото ни предстоят тежки упражнения. И ще видим какво точно ще стане, какво точно ще се случи. Защото винаги преди такива тренировки, особено за крака, някакво чувство вътре в мен се преповдига. И това, нали, говоря като цяло за тренировките, но особено за преди краката. Някакво чувство в мен е нещо като страх, не знам как да го опиша. Усещам някакъв страх от самата тренировка. И някакво напрежение, такова преповдигване. И това е така, защото наистина ми предстоят по-тежки и гадни упражнения. Защото това все пак е тренировка за крака. И знаете, че всеки по принцип избягва тази тренировка. Но защо да бягаме от трудното, като то всъщност ни изгражда. И ако вие не изпитвате страх преди тренировката си, преди дадено упражнение, преди да влезете под клетката за клякане, преди да влезете под лоста, ако нямате някакво такова напрежение, някакъв страх във вас, ами то най-вероятно вие не тренирате тежко, бих казал. Няма да казвам до отказ, защото всеки тренира по начина, по който иска. Но ако не изпитвате някакъв дискомфорт преди тренировката, значи най-вероятно трябва да си дадете малко повече зор и да събудите страха във вас. Защото когато правим трудните неща, само тогава получаваме истинските резултати. Така че не бягайте от трудното. Днес ще направим, може би, около 4 упражнения горе-долу се падат за крака. Имаме предно бедро, имаме клек, лек преса. Като мисля, че ще се получи интересна тренировка. Тъкмо ще видите как стигам до отказ дори и на краката. До затискане направо. И от известно време насам, между другото, преди винаги изпълнявах клека като първо упражнение по време на тренировката ми за крака. Но от известно време насам промених някои неща и вече преди да правя клек, правя преизтощение с лек екстензиите, предното бедро, машината за предно бедро. И бих казал, че се получава доста добре. Защото когато вие направите като първо упражнение лек екстензиите, предното бедро, вие се преизтощавате и по този начин първо, че няма да слагате толкова голяма тежест на лоста, най-вероятно на клека, защото ако съм можел да клякам с 140 за повторения, ако съм изпълнявал клековете като първо упражнение, то сами се досеща, че когато преизтоща предното бедро с машината за предно бедро и правя клековете като второ движение, съответно няма да мога да правя с 140 кг и това е напълно нормално и в реда на нещата. Съответно ще трябва да намаля малко килограмите, защото аз вече ще бъда преизтощен. Но в това няма лошо. Тъй като, особено ако изостават вашите предни бедра, бих ви посъветвал да започвате с лек екстензията, защото по този начин вие ще може да акцентирате повече върху предното бедро. Не, че до сега не съм тренирал винаги с първо упражнение клек и в това няма нищо нередно, понеже то е базово движение и ако го правите като първо, вие тогава сте най-свежи и най-силни, но просто трябва да намерите правилното нещо за вас самите. Минал съм и през двете неща, сега че така съм в този период, който преизтощавам предното бедро. Та бях стигнал от там, че ако ви изостава предното бедро, ви съветвам по този начин да тренирате и съответно вие ще трябва да намалите тежестта, разбираемо, на клека, като го правите като второ упражнение, дори трето, без значение. И по този начин вие отново ще постигнете най-вероятно същата стимулация на краката, но с по-малък товар. Съответно, ще ви трябва малко и по-здрава психика. Защото, когато правя предно бедро като първо упражнение и като отида вече да клякам,
краката ми са поумекнали. Буквално са като солетки и се гънат. И въобще, ма въобще не ми се влиза под лоста, повярвайте ми. Тези от вас, които са го пробвали, знаят за какво говоря. Ако не сте пробвали, ви съветвам да го опитате. Днес ще си пробвам и новите електролити, които си взех преди няколко дни. И бях го споменавал и преди за електролитите, мисля, че и в предното ми видео, но и сега го споменавам. Ако до сега не сте приемали електролити, ви съветвам да пробвате да взимате електролити по време на вашата тренировка и по-точно към средата на вашата тренировка. Може пък да си ги пиете и през деня. Това вече е по ваш избор. Особено ако е лято, вие се потите повече и изкарвате от вас солите, калциите и така нататък, калиите, чрез пота си и затова трябва да приемате някакви електролити. Не пречи, че е зима, отново започнах да взимам електролити и при по-тежките тренировки и особено по-дългите тренировки, да речем над час и половина, в моите случаи над 2 часа, бих казал, че електролитите са едно от най-важните неща, които може да вземете и ако може да си го позволите, направете го. Не са скъпи, мисля, че около 20 дози излизат към 15-20 лева. А това ви е за около месец. Мисля, че всеки от нас може да задели тези пари. Не са нещо, кой знае какво. Но пък електролитите могат доста да ви помогнат по време на самата тренировка. Аз почти наближих залата. След малко слизам и ще загрея ще се видим всъщност в първата работна серия за предно бедро. Ако няма много хора в залата, може да се включа и оттам да поговоря малко, би било добре, но ще видим. Ае, до после, виждаме се. Първа серия, предно бедро. Това е с 94 кг. Едностранно за 8 повторения. Тъй като в фитнеса музиката е малко по-силна и не мога да си позволя много-много да говоря пред вас, тъй като може би ще ме копирайтнат с тази музика. Не си позволявам много-много, включвам се от време на време, но сега тук докато клякам ще ви кажа всъщност кое е нещо, което на мен ми помага да клякам с по-тежко и което ми помага да бъда по-стабилен на клек. Това нещо е хвата. Да, точно така, хвата. Ако вие опитате да стегнете здраво вашия хват и да стиснете лоста, все едно искате да го огъните докато клякате, аз ви гарантирам, че вие ще бъдете много по-стабилни и по този начин вие ще може да придобиете една по-добра увереност и да клекнете съответно самото повторение. Както виждате тук, наистина ми е доста трудно, правя 7 повторения, направих 3 седмици с тези 125 кг. И наистина упражнението беше доста тегаво след предното бедро. И тук отново сменям ъгъла и честно да ви кажа, при това упражнение почивам малко повече, тъй като то е основно движение. Както вече повечето от вас знаят, при основните движения вие трябва да се стремите да имате малко по-дълги почивки. И това ще бъде напълно вреда на нещата. Не се притеснявайте, ако вие почивате над 3 минути, дори 4 минути в някои случаи. Това е напълно нормално, особено ако вие клякате с малко по-сериозни килограми, то вие няма как да починете само 2 минути. Тези от вас, които клякат, най-вероятно знаят за какво точно говоря. Именно заради това аз тук почивах, мисля, че около 4 минути, но истината е, че аз не следя своите почивки, имах и такъв период, в който ги следях, но сега в момента ги карам по усет. Това съветвам вие да правите. Може единствено да засичате вашите почивки само по време на изпълнение на по-изолираните движения, като бицепса и трицепса, дори рамото може. Но в повечето случаи, моето лично мнение е, че вие трябва да
почивате по усет, естествено да не прекалявате в излишни приказки, а да се усещате по вашето моментно състояние. Ако все още не можете да си поемете хубаво въздух и когато говорите засичате, то вие не сте готови за следващата серия. И ако започнете следващата серия, то вие най-вероятно ще си развалите серията, тъй като няма да успеете да направите повторенията, които сте искали да направите. Това, което бих видел като съвет, е да стискате по-здраво лосто по време на серията. Това ще ви помогне да бъдете по-стабилни и съответно да стегнете цялото си тяло, докато клякате. Единственото нещо, което не ми харесва тук е, че паузирам в горната част на движението и съответно правя някаква почивка горе. Но ако не спра горе, аз няма да мога да направя сами повторения с тази тежест. Точно поради тази причина горе се спирам, концентрирам се и съответно пускам надолу. За това упражнение, което го е правил, знае, че трябва много висока концентрация и фокус. Това е есенциално важно при това упражнение. Ако не сте фокусирани, ако не сте съсредоточени, вие най-вероятно ще затиснете долу на земята. Последна серия и преминаваме към лек прест. В случая тук наистина беше доста трудно и откакто си взех щангети, между другото, използвам ги на всяко едно упражнение, независимо какво правя, и се чувствам много по-стабилен. Определено дават резултат и една по-голяма стабилност в всички упражнения в фитнеса. Това ви го гарантирам, така че ако може да си го позволите, ви препоръчвам вие да си вземете щангети. Това наистина много ще ви помогне. Да, малко по-скъпи са, но смятам, че това е една доста добра инвестиция, която може да направите, тъй като те си остават, да не кажа, за цялата ваша тренировъчна кариера. А сега ви оставам да се насладите на последните няколко повторения от тази серия. Вече съм на трето упражнение. Трето упражнение е лек преса. И тук ще има тежък отказ. Преди известно време ме беше страх да се затискам тук, понеже си мислех, че няма как да се измъкна. Или просто съм нямал тая психика да стигна до този отказ. Но сега предстои да видите как ще се затисна. Най-вероятно ще бъде на третата серия. На втората ще видим как ще се получат нещата. Сега ще редуцирам тежестта с около 10% и таргета е 15 повторения. Направо ми е лошо. И тук отново ще се включа малко да ви наруша спокойствието. Включвам се само за да ви дам като съвет, ако изпълнявате и вие лек преса. Ако го имате това движение във вашата тренировъчна програма, което е супер, ако го имате, би ви посъветвал, ако искате да акцентирате върху предното си бедро, както аз в случая, да стъпите с малко по-тесен разкрач. Има няколко типа разкрач на лек пресата, също така и при клека, но тук конкретно ще говоря за лек преста. Ако искате да акцентирате върху задното бедро и вашия глутеус, то ви препоръчвам вие да стъпите малко по-широко с леко разтворени пръсти. По този начин вие ще акцентирате максимално върху задното бедро. Естествено, предното бедро също ще участва в самото движение, но ще може да таргетирате повече задното бедро по този начин. Както виждате, на това упражнение използвам ластици,
целта на властите е да имам непрекъснато съпротивление пред целия обхват на движение. Макар че в долната част ластика се сгъва и не опъва толкова. Обаче в горната част, повярвайте ми, упражнението коренно се променя. Така че, ако имате възможност, опитайте да пробвате лек прест с ластици. Мисля, че ще усетите разлика и упражнението ще стане по-трудно. Има доста хора, които на тази лек прес правят с повече килограми от мен, включително и момичета. Обаче, когато сложите ластици, упражнението тотално се променя. Сега следва най-тежката серия, която ще бъде наистина тежка серия. Тук вече ще стигна до пълен отказ и мисля, че трудната част от тренировката ще премине след това упражнение. Най-трудното е сега и на клек, естествено. Почивам още малко и директно почвам. Тук ще искам само да вмъкна и да добавя, че ако вие искате да акцентирате повече върху предното бедро, както аз в случая, съжалявам, че на видеото не се вижда, но нямаше по-хубав ъгъл, стъпате с по-тесен разкрач, дори по-тесен от широчината на раменете ви. По този начин вие ще изолирате повече предното бедро, естествено няма как да изолирате напълно и задното бедро, но по този начин вие ще акцентирате повече на него. Така че може да опитате и да си играете с разкрача, това ще също ще промени и ъгъла на съпротивление и ъгъла, който удря мускула по различен начин. Оставам ви с последните повторения, че стана екшен тук. Свършихме трудната част, сега предстои по-лекото. Тук имам напади. Всъщност това упражнение замества беге клековете. По принцип правих беге клек с дъмбел от пейка, обаче там е смърт. Просто не ми е комфортно. Дъмбелите ме разсейват, когато ги държа, хвата ми изпуска, нищо, че използвам фитили. А тук всъщност тази машина е перфектен заместител на това упражнение, тъй като тежестта е над мен и съответно си правя напарите. Общо взето това всъщност, мисля, че тази машина се води за Good Morning и за задно бедро по някакъв начин. Това не мога ви как точно се ходи с тази машина. Както и да е. Започваме с... Тук всъщност имам две серии само, понеже ако направя три, ще ми дойде много обема за крака. И след тези две серии преминаваме към задното бедро, с което и приключваме тренировката. А да, и накрая имам прасец. Нека видим първата серия как ще. Вече сме по средата на тренировката и както говорих малко по-рано, това, което ще направя е да си направя електролитите, защото почна да ми се бие свят и да ми става тежко. Значи тук предпочителната доза е по една таблетка 3 пъти на ден. Това, което ние ще направим е да сложим 3 таблетки. Защото няма какво да си играем да ги разделям в деня. Направо сега ги спивам всичките. Една таблетка е за 200 мл вода. Слагам 3 таблетки за около 600 мл вода. И ми много интересно сега да видим как ще е вкуса на тези електролити, понеже за първи път ще ги опитвам. Оха, доста добре се разбиха. Виждам се, доста бързо се разтвориха. Тази кутийка мисля, че взех около 4,50, нещо подобно. Момчето, което беше във фитнес едно, ми даде отстъпка, понеже каза ми, всъщност ти не правиш ли да в YouTube? Аз казах да, прави да. И той каза, ще направим отстъпка. Викам, окей. И беше много готино. Да. Сега ще ги опитаме и сега директно всъщност на живо пред вас ще си кажа мнението за тези електролити. Обаче след като си направя серията. Фух.
Тези електролити са малко по-силни, отколкото обикновените и определено ги усещам повече. По-газирано някакво. Стои. Ама ми харесват. Доста добре. Усещам химията. Няма кой знае какво да се каже. Единственото, което мога да ви дам като съвет е да се хванете здраво за самите дръжки или под тях, тъй като по този начин ще изолирате повече задното бедро. Сме на лек пресета, но за прасец и това ще бъде трета серия. Тук правя 3 серии по 20 повторения, около 20 повторения. До откъс, естествено. След това ще преминем към друго упражнение за прасец и приключваме тази тренировка, защото беше наистина тежка. Ще ходим да ядем, защото трябва храна. Няма как. След такова трениране ви трябва храна. Яще си храната. Не бъдете слаби. Окей. 15 повторения само, обаче пък на първата серия направих 25. Няма начин. Ай. Последно упражнение. Прасец от седеш. Тук отново имаме 3 серии по 15 повторения. Най-вероятно ще падам и под 15, но важното е да стигаме до откъс. То тук нещо ценно, което мога да ви дам като съвет е да паузирате в средата на движението. Може да разнообразявате по този начин тренировките си за прасец, като паузирате в средното положение на самото движение. По този начин вие ще увеличите времето под напрежение и ще затрудните движението и ще го усетите по по-различен начин прасец. Може да пробвате и след това да ми благодарите. Така, почваме. Ах! Приключихме най-накрая тази тренировка, като завършвам с стречинг на краката. Ще стречна с по два начина. За около 20 секунди задържам на крак и съм готов. Може да опитате и вие, доста добра отпуска след тренировка. Не знам какви са тия клинове, между другото, на Nike-ама. Тая емблема ще се изтърка скоро. Чувството е уникално след такава тренировка. И това ще е второто, с което ще стречна и приключвам. Искам да благодаря на всички от вас, които останаха до тук, които имаха това търпение, на които им е харесало. Надявам се да съм ви помогнал по някакъв начин, да съм ви допринесъл с нещо. Дори с забавление, може да не съм ви допринесъл с нищо. Но, общо взето, това е. Каквото си такова, благодаря ви, че останахте от тук. Абонирайте се за канала за още такива видеа. Смятам да продължавам с тях. И ви пожелавам всичко най-добро. Бъдете здрави, тренирайте и скоро. Айде, чао от мен!